В последния кръг от първенството, втория тим на Бероя е Стара Загора загуби при гостуването си на Черноморел Одесо с с 48 на 81. Тогава не взеха участие играещите с двоен лиценз в отбора на Беро участва с ни група Вили Крачолова, Габриела Николова и Християна Тотева. И трите ще бъдат на разположение на треньора Константин Боев за домакинството на Тони Сенем Сливен с оглед на паузата в първенството на елитната ни група класирането Бероя Стара Загора 2 заема седмо място с актив от 4 точки след една победа и две загуби. Мачът между Бероя Стара Загора и Тони Сенем Сливен ще се играе в неделя от 14 часа и 30 минути, като входът за зрители е свободен.